Здравейте с прогнозата за времето на ТВ+. През днешния ден на отделни места, главно в източна България, ще има слаби превалявания от дъжд, но в следобедните часове валежите ще спрат. Разкъсването и намалението на облачността ще продължи и до края на деня ще обхване цялата страна. На Черноморието през по-голямата част от деня ще има значителна облачност и до обяд все още ще превалява дъжд. Вятърът ще отслабне и максималните температури там ще са около 6-8 градуса. Над Южна България ще е предимно облачно, като на места е възможно да превали слаб дъжд. Въпреки понижението на температурите, стойностите ще бъдат по-високи от обичайните за месеца, между 5 и 10 градуса, за София около 6. В планините вятъра ще бъде от запад-югозапад, но и там чувствително ще отслабне. До обяд на отделни места все още ще има слаби превалявания от сняг, но от запад облачността ще се разкъсва и намалява. Над по-голямата част от континента ще преобладава облачно време. На Британските острови ще бъде доста ветровито, в северните райони с валежи от сняг и условия за виелици. Сняг ще вали в скандинавските страни и на места в Средна Европа. Над Пиринейския полуостров ще бъде предимно слънчево, само в северните му райони ще бъде облачно с валежи от дъжд. В Италия валежите ще спрат и облачността ще се разкъсва. Над източна Европа ще остане облачно, в европейска Русия ще продължи да вали сняг, а в Беларус и Украйна снеговалежите временно ще спрат. У нас във вторник ще преобладава слънчево време. Максималните температури ще са между 6 и 11 градуса. В сряда ще има разкъсана облачност, но без валежи. В източните райони ще духа слаб южен вятър. Температурите ще се повишат. В четвъртък над източна България южния вятър ще се усили и температурите ще продължат да се повишават. Облачността ще е значителна, ще има превалявания и от дъжд. През нощта срещу петък южния вятър ще отслабне и ще стихне, а от северозапад ще започне да прониква студен въздух. Температурите ще се понижават и дъждът ще преминава в сняг. Такава е прогнозата за времето. Желая ви успешен ден!